Казвам се Мирослав Бисеров и съм на 43. Започнах да тренирам преди 6 месеца и съм смъкнал 12 кг. Разбрах от приятел, на който съм много благодарен, че ме насочи към вас. Изключително съм благодарен за резултатите, които постигнах и за начина, по който се чувствам. Тук получавам професионално отношение и приятелско и индивидуален подход. Получих страхотна подкрепа и идвам с огромно желание на тренировка. Винаги. Чисто физически се промених, в смисъл изглеждам доста по-добре. И едно от много важните неща е, че давам много добър пример на моите деца. Сина ми постоянно иска някаква информация от мен за какво правя, какво тренирам, защото вижда промяната в мене и силно препоръчвам това място за всички, които се колебаят да започнат да тренират.